Великденските ни намаления са тук. Само до 17 април 20% отстъпка на всички бебешки колички, детски електромобили и столчета за кола. И до 25% отстъпка на столчета за хранене. Добре дошли в нашия магазин. Мястото, където удобството среща стила. При нас ще откриете богат асортимент от бебешки колички, от ултралеки до модулни системи, както и любимите детски електромобили на Пек Перего, които сбъдват мечти. Удобни и практични столчета за хранене и безопасни столчета за кола. Разгледайте изложените модели в магазина, но не спирайте до тук. На склад имаме още десетки варианти и цветове, готови веднага да тръгнат с вас. И нека не забравяме детайлите. Предлагаме резервни части за бебешки и детски колички, защото знаем колко е важно всичко да е изрядно, когато става дума за вашето дете. Очакваме ви с усмивка и истинско внимание към всеки клиент на адрес Пловдив, булевард Северен 108 до гара Филипово.